нещата. Ей, здравейте YouTube и добре дошли в новото видео. Здрасти, здрасти. С, знаете, с кой? С ръката на народа. Да, точно ще я казвам, че няма как да не знаете Стан. Дръд му ръчен. От Aesthetic by Science. Днес направихме една тренировка заедно, не бяхме тренирали от доста време. Месец и половина, два, сигурно даже повече. Да, и... Ми каза, че съм направил гейнс. Има гейнс, определено вече почти се върнал с едно. Да, все едно нямало операция, аз не знам къде гледам, трябва да гледам към. Да, между другото, аз винаги гледам там, а трябва да гледаме там, няма проблем. Да, карай. Всичко е точно да става по-приятно. Там днес ще говорим за какво някой беше питал. Да, аз предложих на Стан да говорим на една тема, която едно момче беше ме задало въпрос, а именно какво, в случая той говореше за краката като цяло, но може да обобщим темата какво да правим, ако не искаме дадена мускулна група да ни расте, което е доста рядка ситуация при повечето хора, но предимно жени или в случая, това не беше правилно, защото ще я кажа и аз, но да, в смисъл, че моите крака са ми добре и искам просто да наблегна на горната част. Тоест, ако имаме такива варианти. Тоест, ако имаме мускулна група, която превъзхожда много от другите останали групи, искаме да подобрим баланса. Да. Как да накараме така, че тази мускулна група да не расте толкова много, за да може другите да напреднат и да стане по-балансирана физика. Защото ако някоя мускулна група ни върви прекалено много и да натискаме, стане още по-голяма, още по-голяма, реално се отдалечаваме от това да имаме симетрично тяло, а пък ако това е целта, не е окей. Okay. Точно да, че стана много добре каза, че ако това е целта, защото знам някои хора, които си имат силни мускулни групи, това не им е проблем, смисъл да си ги натискат още повече да ги развиват. Така да. Че за въпрос на предпочитание е случая... Това, примерно, някой иска да има по-слаби крака. Примерно, да, да говорим супер, с този супер, случай. Супер развити крака и иска краката му да останат по-малки или поне да ги задържа на същият размер, докато всички останали мускулни групи, нали, наваксват с размера, за да може да стане по-балансирано. Точно. Това е много рядко срещано, но все пак, нали, има хора, които не искат да се покачва някоя мускулна група. И се замислихме какви са възможните варианти това да се случи, тъй като пък от друга страна не е пък и много лесно. Да. И варианта за да спри да тренираш изцяло мускулната група според мен не е окей. Защото все пак тогава пък ще имаме дисбаланс не само визуално, но и как да кажа, функционално. В смисъл ще имаме нефункциониращ пълно готелос, а пък като сме заседели по цял ден на офис работа или нещо такова, е окей да все пак да тренираме долната част, готелос и задни бедра, квадрицепси и така, тъй като тези упражнения ще ни поддържат по-мобилни и всъщност разтягането не разтяга мускула. Както повече хора си мислят, всъщност тренировките са тези, разтягат мускула, те го удължават всъщност. Това е... Разтягането всъщност не е, как да кажа, разтягането не ви разтяга самия мускул, просто дава сигнал на нервната система да отпусне мускулите, че нищо лошо няма да се случи, ако направите шпагат, нали? Няма да се да се чупят краката. Така че това с разтягането, то всъщност може да се говори за съвсем различен клип за разтягането, но идеята ми е, че все пак ако искаме да не развиваме краката, то все пак трябва да ги тренираме, за да може да запазим функционалността на тези мускулни групи, тъй като са много важни. Това сме физически здрави, да може да ходим нормално, да може да извършваме нормални дейности, да дигаме пълно бойлери, перални и така. Да, точно. Аз съм абсолютно съгласен, че варианта спри да ги тренираш би сработил, но не е за предпочитане общо взето. Да. Както при жените общо взето те искат само готелос и крака и това не означава да не тренират горна част. Да, със сигурност, ако правят минимален обем, минимална работа за горната част на тялото, няма да им порасне както те си мислят, напротив ще се тонизират, ще се стегнат, както те обичат да го казват, така че да, като на практически съвет, какъв съвет би дал за някой, който... Не иска краката му да стават по-големи. Като, нали, изключихме, че спри да ги тренираш. Да, спри да ги тренираш не е вариант. Съвет, да. Продължаваме да ги тренираме, но как да направим така, че да не продължават да растат или дори, ако може, леко да изгубят мускулна маса. Знаем, че кардиото, по принцип, има контриращ ефект, така да кажа, противоположен ефект на тренировки с тежести. Така че това, което си мисля като вариант е за хора, които, да речем, искат да изгарят подкожни мазнини, то повече това искат. И същевременно да не качват много мускулна маса в краката. Това, което могат да правят, е да правят само кардио, свързващо дейност в краката. Примерно въртене на колело, ходене на пътека. По-скоро въртене на колело, тъй като ходене на пътека, така, ако е бяга на пътека, пак ще ви участва на горната част.
Така че по-скоро въртене на колело според мен е перфектен вариант, тъй като ще има този контриращ ефект. Активират се различни гени и по този начин реално те ще пречат на това да ставате по-големи и по-големи, да ще пречат на мускулната хипертрофия. Естествено, ако правите, как да кажа, някакви въртения с много голяма степен, в смисъл да имате много голямо... Хит, примерно, да, ако имате голяма степен на натоварване на колелото, то пак ще ви станат големи краката. Трябва да е по-скоро лека точно степен за издържливост от сорта на 50 минути, час въртене на колелото. Това според мен е единия вариант. И за хора, които, примерно това е за жени, за мъже, хора, които примерно се явяват на мъжка физика, да речем, знаете, че те имат шорти и краката им не се виждат. И ако трябва да вкарат кардио, за да изчистят, но не искат това да повлиява на размерите на горната част, това е перфектен вариант да вкарате кардио само в долната част, да може горната част, размерите в горната част да се запазят, тъй като се наблюдава, че този контриращ ефект е по-скоро на локално ниво. Това беше между другото много добра вметка, понеже точно доколкото спомням, то се нарича Strength Endurance Continuum. Общо взето в едната страна, в едната посока е силата, в другата посока е издръжливостта и вече спрямо целите ви се насочвате към която посока отговаря на тях. Да, и респективно, ако не искате да качвате, нали, пък, ако искате да развиете долната част, а не искате да развиете горната част, може да правите тези крос тренажери и като колело с ръцете. Да, колело обаче за ръцете. Да, аз между другото не съм виждал тук в България. Не, в България има, в Ямбол няма. Да. Възможно е, да. Но вече си има. Според мен друг работещ вариант би бил, както Стан каза, да се запазим функционалността, но да не, да кажем в примера с краката, може да правим минимален обем, като да участват, като изберем този минимален обем да бъде от упражнения, които да засягат основни движения, да кажем 3-6 серии за предно и задно бедро на седмица, като примерно правите клек 2 пъти по 3 серии и да кажем някаква разновидност, вариация на тяга, да кажем 2 пъти седмично. Имате минимален обем, засягате основни движения, краката ви няма да са нетренирани. И това пак е много индивидуално, защото някои хора, зависи колко е минимален този обем, за някой може да правят дори пак резултати, така че трябва според мен да се нагласи да е минимален за дадения човек, с цел да се поддържа мускулатурата, функционалността, но да не порастват краката. И аз честно казвам, правя нещо такова за себе си, като съм си избрал минимални упражнения за краката, точно имам по-скоро е движения, които искам да засегна и съм сложил упражнения, които да извършва това движение. Да, просто оставяте базовите упражнения и реално може да не... Реално знаете, ако знаете какво води до мускулен растеж, просто трябва да правите обратното. Примерно знаем, че прогресив оверлоуд води до мускулна хипертрофия. Ами, не правете прогресив оверлоуд за краката. Това между другото е абсолютно супер добро. Точно аз това, като ми го задая въпроса, пича си казвам, просто да не ги натискат да растат, смисъл няма да полагаш усилия да растат и те няма да ти създават да проблем. Да речем, стигаш едни килограми на клека, които вече не искаш да дигаш нагоре, не искаш да напълваш повече и без това не искаш по-големи крака и просто практикувай движението, експериментирай с бройката, примерно дигни бройката, забавяй ексцентричните, някакви такива неща, просто си прави кефа и си клякай, просто поддържай упражнението. Упражнявай техниката, просто не се стреми да прогресираш, да покачваш килограмите, тъй като знаем, че прогресив оверлоуд, нали, води като цяло увеличаването на тренировъчния обем, води до покачване на мускулна маса. Така че просто това, което знаеш за покачване на мускулна маса, прави обратното. Знаеш, че първо не трябва да правиш кардио на локално ниво, за да покачиш мускулна маса, еми случая прави кардио на локално ниво, особено ако искаш да изчистиш, примерно ако си в калориен дефицит, просто не намалявай калориите, ами дигни си пълно 200-300 калории и вкарай 300 калории въртене на колело. Друго, нали не искаш да качваш, знаеш, че когато качваш прогресив оверлоуд, ми спри да прогресираш и просто упражнявай техниката. И това е. Според мен не го ползвайте също и като оправдание, нали не искам да ми се развива тази част, защото знаете да кажем, че тази част за да се развие е обвързана с доста усилия и така да се каже,
по този начин да се спестите усилията, които трябва да, да, да положите. Да, смисъл, не го, как да кажа, ако си мислите, че имате големи крака, примерно, аз имам големи крака, окей, Стан каза да не клякам и да правя кардио за краката. Да, според мен, вземете поне още едно мнение от някой ваш приятел. Примерно, ако си мислите, че имате големи крака, питайте, аз имам ли големи крака и така, ти отстиняща ти крака. Абсолютно възможно. Да, примерно, аз едно време, когато тренирах ти окощини, си мислих, аз имам големи крака, за какво клякам, и сената вече нямах никакви крака. Така че може би просто съм си го задавал главата, аз имам крака, за какво клякам, нали? То това е трудно и без това, ама аз и без това имам големи крака, така че няма нужда да клякам. Така че по-скоро вземете някакво мнение от приятел, от приятелки и така, така, да може да имате и не само от един човек, и може дори да не е ваш приятел. Просто отидете някой рандом човек, защото вашия приятел може да се смири над вас и да се смири над вас да каже. Да, не клякай сега, за какво да правиш, да. Особено ако е приятелка. Особено ако те винаги ще ви кажа, да, ако е баба ти, ще те предпази със сигурност. Да, точно така. Според мен също най-малко заради това, че може да си подобриш телесната композиция в дадената мускулна група, се заслужава да я тренираш, понеже големи крака, които са просто масивни и не изглеждат тренирани, никой според мен не би искал да има, но ако са мускулести, да, със сигурност няма да са толкова големи. Между другото, според мен това си е фактор, че ако имаш доста подкожни мазнини, си ги складирал в краката, да, ще са ти големи краката и може би това да спреш да ги тренираш или да ги тренираш с минимален обем не би бил добър съвет в тази ситуация, а по-скоро да поизчистиш, да видиш реално колко мускул имаш, колко са ти големи краката, защото да, с мазнината не е прецени, адекватно. Да. В смисъл, може да имаш наистина големи крака, ама те просто са мазни, така че това също трябва да си имам предвид. Според мен стана доста добре и е 12 минути виждам, да, според мен да, да го затваряме. Да го затваряме, да. Че да, май мрънкат. Мрънкат хората, че не им харесват, че са много дълги видеята, да, но с такъв гост виждате колко е сладкодумен. Такъв гост, такива ръце. Да, това сме се събрали тук. Събрали сме се тук с 4 ръце. Хубаво, че колата е голяма, иначе. Да. И така, ми аре, това ли, да, това ли е от нас? На мен беше, да, много приятно. Това ще дам малко ете от затая. Това от нас. Това, тъч. Тъч, автофокуска. Автофокуса се спря, направо лошо му стана. Няма как беше, да фокусира. Това беше от нас. За вас. Да. И да лайкват, да шерват, нали така? Последвайте го, ама то не съмнява се, че не сте го последвали. Всеки абонат е за. Но абсолютно, да, ако някой не го е последвал, абсолютно да го последва. Заслужава се, наистина. Аз съм научил много от тях. Клипа. И те постоянно се развиват и има какво се е научил от тях. Така че харесайте клипа, коментирайте долу в, да, коментарите. Дали искате да виждате повече Стан в моя повече канал? Стан. Повече Стан. Хаштаг още Стан. Още Стан. Да. Друго, долу в описанието ще намерите сигурно, да, неговия инстаграм, това на вас, да, да си го последвате. Всичките социални мрежи са долу. Да. И това е. Това е. Затваряме, нали? Да. Давай служи черното. Затвори го с бицара, с ръка.